Бароко записа очакван успех на Тянтра Габрово в мач от 17-тия кръг на Суис Капитал Лига. Победата бе повече отношителна, след като ръководеният от Станислава Цекова тим вкара 8 безответни гола на гостуващия отбор, чиято средна възраст е 15 години. Славина Ангелова даде преднина на отбора от София след четвърт час игра. Десетина минути по-късно Елина Джакова отвоя в 36-та минута Деница Семкова, която реализира хетрик в този двобой, кара първото си попадение в мача след като елегантно преодоля вратарката на Янтра, а преди това се възползва от чудесно извеждащо подаване на Изабела Петрова. В края на първото полувреме Елина Джакова вкара втория си гол в мача и така двата отбора се оттеглиха на почивката при резултат от 4 на 0. Вторите 45 минути започнаха вихрено за домакините. А още в началото на полувремето Ванеса Иванова направи 5 на 0 след удар от далечно разстояние а само минута по-късно вече беше 6 на 0, след като Деница Семкова реализира втория си гол в матча. Защитничката Айлин Ушева направи 7 на 0 след разбъркване в наказателното поле след час игра, а в края на двобоя Деница Семкова оформи своя хет-трик. Тя можеше да има и още един гол на сметката си, но пропусна Дуспа в средата на второто полувреме, след като стреля над вратата. След този успех Бароко продължава да е на седмата позиция, събирайки 27 точки в актива си и изравнявайки се по този показател с друг тим от София – ЛП Суперспорт. Яндра пък продължава да е на 12-та позиция, като след тима от Габрово са само абсолютните аутсайдери в шампионата Пълдин от Пловдив и Левски Чепинци.